започвахме заедно някъде далече в 90-та година като репортери. Той от Демокрация, аз от Българската национална телевизия. Не мога да повярвам, че го няма. Това мога да ви кажа. И предполагам, че всеки, който попитате за него, ще ви каже много неща, но едно ще се повтаря, че беше истински родит, изключителен мозък, човек от тази брилянтна школа на журналистиката, каквито, за съжаление, все по-малко вече се срещат. И човек, който даваше винаги воля на мисълта си, което също напоследък е дефицит. Така че ще го запомня като един човек, с който можеше да се говори умно и интересно. Познавам Георги, мога да го прости, от може би 15 години и винаги съм се възхищавал на неговия ум, на неговия морал и на изключително високия професионализъм, който мисля, че продължава да бъде еталон в българската журналистика. И за мен това е разтъсваща загуба. Но знам какъв изключителен професионалист беше той. И знам как той се умяваше наистина с една невероятен интелект и ерудиция да оглежда събитията в дълбочина. И точно тая дълбочина, друга дълбочина, нещата много ще ни липсва. Наистина много ще ни липсва на всички. Винаги беше подготвен. И не познавам човек, който така задълбочено да познава контекста за нещата, за които говори. Бог да го прости.